Да живееш под наем или да купиш собствено жилище с кредит? Остани до финала на това видео, за да разбереш кое е по-изгодно. За много хора наемът е предпочитан, защото дава свобода. По всяко време можеш да сменяш мястото, където живееш. Имаш контрол върху разходите си, нямаш никакви ангажименти по поддръжка и нямаш самоучастие или страх от покачване на лихвите. Звучи супер. Това, което пропускаш обаче е къде си след време. Хайде да го сметнем. Ако ти трябва апартамент с 2 спални в хубава част на София, ще плащаш около 2000 лева на месец. Същия имот вероятно ще струва около 300 000 евро. За сделка обаче ти трябва самоучастие от поне 10%. А при срок от 30 години и средна лихва от 2,47%, това прави вноска от 2078 лева на месец. Разбира се, лихвите могат да скочат и това да качи вноската още повече. Същото обаче важи и за наемите. След 10 години при варианта с наема ще си платил 240 000 лева, а с покупката 36 000 евро повече. Само че при наем цялата сума е в кошчето. А при варианта с покупката имаш една четвърт изплатен имот, който сам по себе си вече струва повече. Ако обмисляш покупка с кредит, свържи се с нас за безплатна консултация. Линкът за записване ще откриеш в профила ни.